Лунната соната. Поема от Яни Срецус. Превел Здравка Михайлова. Прочит Нели Джи. Позволи ми да дойда с теб. Каква луна грее тази вечер? Луната е благосклонна. Няма да личи, че косите ми са побелели. Луната отново ще ги позлати. Няма да разбереш. Позволи ми да дойда с теб. Когато има луна, сенките в къщата растат. Незрим пръст изписва в праха върху пианото забравени слова. Не искам да ги чуя. Замълчи. Позволи ми да дойда с теб. Малко по-надолу, до зида на тухларната, до там, където пътят завива и се провижда градът циментов и въздушен. Варосан в лунния светлик, тъй равнодушен и безплътен, тъй позитивен, сякаш е метафизичен. Най-после можеш да повярваш, че съществуваш или че не съществуваш, че никога не си съществувал, че времето не е съществувало и неговото погабяване. Позволи ми да дойда с теб. Ще преседнем за малко върху каменната пейка на хълма и както пролетния вятър ни подухва, можем дори да се представим, че ще политнем, тъй като много пъти, дори сега, чувам шума от полите си като пърхане на две силни криле, които се размахват. А когато се затвориш този звук на летежа, усещаш набити врата, ребрата и плътта си, и тъй притиснат между мускулите на синия въздух, сред сухожилията яки на височината, няма значение дали отиваш или се връщаш, нито пък е важно, че косите ми са побелели. Не, това е болката ми. Боли ме, че и сърцето ми не остарява. Позволи ми да дойда с теб. Знам, че всеки си проправя сам път в любовта. Сам е в славата и в смъртта. Знам това. Изпитала съм го. Няма полза. Позволи ми да дойда с теб. Този дом се насели с призраци. Пропъждаме. Искам да кажа, че е много устарял. Пироните се отковават, картините се хвърлят надолу, сякаш се гмуркат в празното. Мазилката се рони безшумно, както шапката на мъртвия пада от закачалката в сумрачния коридор, както протърканата вълнена ръкавица на мълчанието пада от коленете й, или както ивица лунен светлик пада върху стария и стърбушен фотел. Някога и той е бил нов. Говоря не за снимката, която гледаш с такова недоверие, а за фотела. Отморяваше истински. Можеше да седиш с часове и притворил очи да мечтаеш за какво ли не. За гладко пясъчно крайбрежие, влажно лъснало като лунен диск, още по-излъскане от старите милачени обуща, които всеки месец давам във ваксажиницата на ъгъла. Или за платно на рибарска лодка, чезнаща в далечината, полюшвана от собственото си дихание. Триъгълно платно като кърпа, сгъната само на две. Сякаш няма какво да вържи и да задържи, или да се развее волно за сбогуване. Винаги съм била пристрастена към кърпите. Не за да държа нещо завързано, семенца от цветя или лайкочка събрана на полето по залез, или за да вържа четири възела като шапката, която носят работниците на отсрещния строеж, или за да бършат очите си. Запазих зрението си добро. Никога не сложих очила. Кърпите са малко своенравие. Сега ги сгъвам на 4, на 8, на 16, да занимавам пръстите си. А си припомних, че така отмервах такта на музиката, когато посещавах консерваторията. С синя престилка и бяла екичка с две руси плитки. 8, 16, 32, 64. Хванала за ръка моята малка приятелка Прасковката, цялата в светлина и розов цвят. Прости ми тези думи, лош навик.
32-64, а родителите ми възлагаха големи надежди на музикалната ми дарба. И тъй разказвах ти за футюела. Изтърбушен, виждат се ръждясали пружини, сламения пълнеж, мислех да го закарам в мебелната работилница до нас, но къде ти време, пари и настроение, какво ли да направиш по-напред? Мислех наметна отгоре му чарша, но ме достраша от белия чарша под тази лунна светлина. Как са седяли хора, мечтали за велики дела, както и ти, както впрочем и аз. А сега почиват под земята без дъждът или месечината да ги безпокоят. Позволи ми да дойда с теб. Ще поспрем за миг горе на мраморната стълба на Свети Никола. После ти ще заслизаш, а аз ще се върна обратно, затоплена отляво от случайното докосване на сакото ти и от няколко светещи квадрата на квартални прозорци и тази снежно-бяла лунна омара, като дълъг кортеж от сребристи лебеди. И не ме е страх от този израз, тъй като през много пролетни вечери съм разговаряла понякога с Бог, който ми се яви облечен в нимба и прославата на такава лунна светлина. И му пренесох жертва мнозина младежи. По-красиви от теб дори, тъй бяла и недостижима да се изпарявам в белия си пламък, в сребристото на лунния светлик, изпепелена от ненаситни мъжки погледи и от колебливия екстаз на юношите, обсъдена от превъзходни тела със слънчев загар, силни крайници, зякнали от плуване, гребане, атлетика и футбол, които се преструвах, че не забелязвам. Чела, устни вратове, колена, пръсти и очи, гърди, мишци и бедра, и наистина не ги забелязвах. Знаеш ли, понякога, когато те обзема възторг, забравяш онова, от което се възхищаваш. Стига ти собствената ти възхита. Господи, какви осени са звезди очи! И се възнасях в апотеоз от отречени звезди, защото тъй, обсъдена отвътре и отвън, не ми оставаше друг път, освен този нагоре и надолу. Не, не ми стига! Позволи ми да дойда с теб. Знам, че времето напредна. Позволи ми, понеже толкова години, дни и нощи и в пурпурни пладнета бях сама, непреклонна, непорочна и сама. Сама и непорочна дори в съпружеското ложе, пишейки преславни стихове върху коляното Господне. Стихове, които, уверявам те, ще останат като изваяни от безупречен мрамор, отвъд моя и твоя живот, много отвъд, но това не е достатъчно. Позволи ми да дойда с теб. Този дом не ме побира вече. Не може повече да ме търпи и аз не мога да го нося повече на гръб. Трябва вечно да внимаваш, все да си нащрек. Подпираш стената с големия бюфет. Подпираш бюфета с престарялата разбована маса. Да подпираш масата с столовете, да подпираш столовете с ръце. Да подпъхваш рамо под разкрачената града. А пианото е като затворен ковчег. Не смееш да го отвориш. Се трябва да внимаваш, да си нащрек, да не паднат, да не паднеш. Не издържам вече. Позволи ми да дойда с теб. Въпреки всичките си мъртъвци, този дом не иска да умре. Упорства да живее с мъртъвците си, да живее от покойниците си, да живее чрез увереността на своята смърт, дори да подрежда мъртъвците си върху паянтове, кревати и лавици. Позволи ми да дойда с теб. Тук,
както и безшумно да пристъпвам във вечерния сумрак, било по пантофи, било боса, все нещо ще изкърца. Пропуква се огледало или стъкло, чуват се някакви стъпки. Не са моите. Навън от улицата може да се чуват тези стъпки. Покаянието, казват, носи дървени обувки. Ако се обърнеш да погледнеш в едно или в друго огледало, зад пръхта и пукнатините, различаваш по-смътен и разчленен лика си. Собствения си лик, който не си пожелавал нищо друго в живота си, освен да го запазиш ясен и неделим. Ръбът на чашата е лъснал на лунния светлик, като кръгъл браснач. Как да го поднеса към устните си? Колкото и да съм жадна, как да го поднеса? Виждаш ли? Все още имам настроение за сравнение. Това ми остана. Това все още ми вдъхва увереност, че не отстъпвам. Позволи ми да дойда с теб. Понякога, когато пада вечерта, имам усещане, че под прозорците минава мечкарят със старата натежала мецана. С кози напълна с будили и усилчета, вдигайки прахоляк из улиците на квартала. Облак пустинен прахоляк, прекадяващ с драча. А децата са се прибрали по домовете за вечеря и не ги пускат да излязат навън, макар че отгатват за стените вървежа на старата мецана. А уморена мечката върви напред в мъдростта на самотата си, без да знае защо и накъде. Натежала е, вече не може да играе на задните си нозе, не може да носи дантелената шапчица, за да забавлява децата, безделниците, взискателните. И единственото, което иска, е да полегне на земята, оставайки се да я газат по корема, играйки така последната си игра, показвайки огромната си сила да се оттегли, неподчинението си пред интересите на другите, пред хълките на носа и пред нуждата от зъбите, неподчинението си пред болката и пред живота, със сигурен съюзник смъртта, макар и бавна смърт. Окончателното си неподчинение пред смъртта чрез продължението и познанието на живота, чиято стръмнина катери действено и с познание надмогващо робията й. А кой ли би могъл до край да изиграе тази игра? И мечката отново става и върви напред, подчинявайки се на каишката, на халките и на зъбите си, усмихвайки се с разцепени устни на петачетата, които й подхвърлят красивите неподозиращи деца. Красиви именно защото са неподозиращи. И им благодари. Защото престарелите мецани са се научили да казват единствено това. Благодаря, благодаря. Позволи ми да дойда с теб. Тази къща ме задушава. Кухнята дори наподобява морска глъбина. Окачени джезвета лъщат като големи кръгли очи на невероятни риби. Чиниите се поклащат леко като медузи. Водорасли раковини се заплитат в косите ми. После не мога да ги измъкна. Не мога отново да се издигна на повърхността. Подносът пада от ръцете ми без звук. Пропадам надолу. И виждам мехурчетата от дишането ми да се издигат. Издигат се. Опитвам се да се разсеявам, като ги гледам. И се питам какво ли би помислил някой, ако стоеше горе и видеше тези мехурчета. Дали че се дави човек или че водолаз изследва дълбините. Наистина, често там на дъното на удавянето откривам корали, бисери и съкровища от потънали кораби, неочаквани срещи, вчерашни, днешни и бъдещи. Утвърждение почти за вечност, някакво поемане на дъх,
някаква усмивка на безсмъртие, както казват, някакво щастие, някакво опиянение, дори въодушевление, корали, бисери и сапфири. Само, че не умея да ги дам. Не, давам ги, но не знам дали умеят да ги вземат. Във всеки случай аз ги давам. Позволи ми да дойда с теб. Момент да се взема жилетката. Това променливо време все пак трябва да се пазим. Вечерите са влажни. А не ти ли се струва, че луната наистина изостря хладината? Позволи ми да закопчая ризата ти. Колко са силни гърдите ти. Каква ярка луна! И когато вдигам чашата от масата, отдолу става дупка мълчание. Веднага поставям длан горе, за да не гледам вътре. Отново поставям филжана на мястото ми. А месечината е дупка в черепа на света. Не поглеждай вътре. Това е магнитна сила, която те привлича. Не поглеждай, не поглеждай! Чуйте какво ви казвам. Ще пропаднете вътре. Такова главозамайване. Красиво, леко ще пропаднеш. Месечината е като мраморен кладенец. Мърдат сенки и неми криле. Загадъчни гласове. Не ги ли чувате? Дълбоко, много дълбоко е пропадането. Дълбоко, много дълбоко е издигането. Въздушната статуя плътна между отворените си криле. Дълбоко. Много дълбоко е безпощадното благодеяние на тишината. Трептящи фойерверки на брега от среща, тъй като се люлееш собственото си вълнение. Океанско дихание. Красиво и леко е това главно замайване. Внимаваш, ще паднеш. Не гледай мен. Моето място е люлеенето, прекрасното главозамайване. Така всяка привечер имам леко главоболие. Някакъв световъртеж. Често отскачам за аспирин до аптеката от среща. Друг път ме домързява и си оставам с главоболието. Заслушана в кухия шум от тръбите между стените или си сварявам кафе и все така разсеяна се заплесвам и сварявам две. Кой ли ще изпие другото? Смешно е наистина. Оставям го на перваза да изтива или понякога изпивам и второто. Гледайки през прозореца земния глобус на аптеката, като зелена светлина на безшумен влак, който идва да ме отнесе с шаловете ми, разкривените ми обувки, черната ми чанта, стиховете ми, без никакви куфари. За какво ли са ми претрябвали? Позволи ми да дойда с теб. А, тръгваш се. Не, няма да дойда лека нощ. Ще изляза след малко, благодаря. Защото в крайна сметка трябва да изляза от този съсипан дом. Трябва да видя малко свят. Не, не луната, а града с мазолестите му ръце. Града на надничарите. Града, който се кълне в хляба и в умрука си. Града, който носи всички нас на гърба си, с нашата дребнавост, с разпрете, с амбициите, невежеството и старостта ни. Да чувам тежките стъпки на града, да не чувам повече твоите стъпки. Нито стъпките на Бога, нито моите стъпки. Лека нощ. Слушахте Лунната соната. Поема от Янис Рицус, написана в Атина, юни 1956 година. За вас я прочете Нели Джи.